Техномаркет представя парогенератор Philips с автоматична настройка на температурата, 100% без изгаряния, с голям воден резервуар и мощна продължителна пара, за да изгладите и най-упоритите гънки с едно движение на леката ютия. Напълно безопасен дори да го забравите върху дрехата. И ютия с най-добрата гладеща повърхност на Philips. Силен парен удар, антиваровикова система и автоматично изключване. Сега и двата уреда са на промоционални цени от Техномаркет.